Причината за кавгата между президента на САЩ и технологичния магнат беше политиката за увеличаване на митническите тарифи, която се прилага от Доналд Тръмп. И тези тарифи вредят на американските технократски производители, чието интереси представлява Илон Мъск. Чакай. Но Тръмп, напротив, иска да върне производството в Съединените американски щати. Това би трябвало да помогне на американската индустрия, именно на тези технократи. Да, и това, напротив, би трябвало да ги засили. Защо тогава са недоволни? Защо се карат? Задайте си прост въпрос. Защо индустрията на Съединените щати се е разпространила по целия свят? Защо американските предприятия се преместиха в Азия? Защото така е по-изгодно. По-малко разходи, по-малко загуби. Да се сглоби електромобил Тесла само от американски компоненти е невъзможно, защото просто няма само американски компоненти. Възлите и компонентите за електромобилите Тесла се произвеждат по целия свят. По същия начин оборудването за сателитните системи Starlink и ракетите на SpaceX, се произвежда в различни части на света. Такава система, която Съединените щати изграждаха половин век. Преносът на американски производства в други държави започна през 70-те години на миналия век. И тази система не може да се промени бързо. Ще са нужни десетилетия, за да се възстановят загубените производства в рамките на Съединените щати, а един президентски мандат на Тръмп със сигурност няма да е достатъчен за това.